Привет, Наталия. Привет! Искам да кажа, че след втория сеанс, който направихме с теб, при мен се случи нещо много разтърсващо. Прави ми тогава сеанс за изчистване на емоционалната травма и по-точно травмата от изоставяне. Миналата година, по време на ноември месец и по-точно дата 17 ноември, бях изоставена от нищото с едно телефонно обаждане. Това беше за мен един много такъв жесток период. Много тежък. Изчистихме го. Докато си правихме сеанса с теб, ти ме закара напред в бъдещето и ме накара да отида на 17 ноември, нали, 2023 и да си представя деня, нали, как е. Не знам защо, но аз тогава видях, че получавам предложение за брак. И само да кажа, че на 18 ноември получих предложение за брак. Не знаех, браво! Да. Искам да ти благодаря и да кажа, че твоите водени медитации са толкова силни и са толкова чисти и са толкова дълбоки, че това нещо го чаках 3 години. Миналата година ми беше толкова болно, адски. И сега като чух и първото нещо, което се стих, беше ти, че ме зареди, че ме изчисти, да караме да повярвам в себе си. Изключително много ти благодаря. Помагай на хората, защото ти можеш, защото излъчва светлина и когато хората са готови, ама наистина са готови отвътре и усетят, че го искат, и той идва. И той идва, когато точно си го пожелаеш. Казвам, че ти си една вълшебница, която твори чудеса и препоръчвам на всички да пробват сеансите или просто да мечтаят заедно с теб. Благодаря. Благодаря. Благодаря ти от сърце за доверието. Благодаря ти. И аз благодаря.